Здравейте, уважаеми зрители! През месец ноември лице на рубриката HR на месеца е Пламена Николова. Тя е HR менеджер на една от най-големите български софтуерни и въобще технологични компании, Firma Group Holding. Здравей, Пламена! Много се радвам, че имаме възможност днес да дискутираме някои теми, свързани с управление и развитие на човешките ресурси. Здравей! Надявам се разговора ни така да е полезен и за колегите и да има основно практическа ориентация. Дали можеш накратко да се представиш и дейността, с която се занимаваш? Здравейте! Казвам се Пламена Николова. Завършила съм психология и управление на човешки ресурси в Софийския университет. Практически ми опит в сферата на човешките ресурси започва от 2007 година, като основните бизнес сектори, в които е протекал, са финанси и информационни технологии. Много се радвам, че основният ми опит протече именно в сферата на информационните технологии, тъй като така това ми даде шанса да работя с интелигентни, положителни и ориентирани към даване на решения хора. Като сфери на интерес от управление на човешките ресурси, за мен лично най-интересни са управлението на таланти, подбора, обучението и развитието, както и работодателската марка. В Сирма работя от 6 месеца, като това, както ти каза, е най-голямата група от IT компании с изцяло българска собственост. Към момента персонал ни наброява 375 души с офиси в различни локации в България, както и в Бразилия, Щатите и Англия. Както казах, в рамките на холдинга има доста компании, в момента те са 14 на брой, част от тях са с изцяло продуктова ориентация, а друга част са ориентирани към аутсорсинг и разработване на специфични решения за конкретни клиенти. Пламена, как се чувстваш в новото си старо амплоа? Благодаря, чувствам се добре и това се дължи основно на факта, че в Сирма имам шанса да работя с топ менеджмент, който в така значително голяма степен разбира важността на всички аспекти от дейността на човешки ресурси. Менеджмент, който подкрепя инициативи, свързани с ангажираност и мотивация на служителите си, което доста подпомага и моята работа. От тази гледна точка се чувствам добре. Въпреки краткия период, от който съм в Сирма, смея да твърдя, че това е една доста социално отговорна компания, развива служителите си и не само това, дори ги подпомага така в трудни за тях житейски ситуации. От гледна точка на предизвикателствата, тъй като и предишният ми опит е в софтуерна компания, до някъде има сходни предизвикателства, но не съвсем. И това е съвсем нормално от гледна точка, че всяка една организация има своя специфична организационна култура, свой собствен пулс и виждания за това как трябва да се случват по принцип нещата. От тази гледна точка, ако целите не е задължително да са различни, то пътищата за постигането им могат да бъдат доста различни. Ако трябва да говорим глобално погледнато, всяка една организация целта е да постигне определен финансов резултат. Но, както споменах, това се случва по различен начин. В Сирма, ако трябва да използваме метафората за моркова и тоягата, така със сигурност не залагаме на второто, тъй като не само, че няма успех, то погубва ангажираността и креативността на хората, което в IT сектора просто е немислимо да се случи, защото тук насетне няма как да работиш успешно. Така че смея да твърдя, че предизвикателствата и са еднакви, но и са различни тук в Сирма. Като цяло няма да изненадам никой от колегите в сферата на HR, особено тези, които са в IT сектора, че основното предизвикателство е свързано с намирането на най-добрите таланти и задържането и развиването на тези, които вече са вътре в организацията ни. От друга страна, през 2015 година, чисто като дейност отдел човешки ресурси, планираме така две доста глобални инициативи, които са на стратегическо ниво. Първата е въвеждане на общ компетентностен модел за всичките 14 компании в рамките на групата, което, както разбираш, е доста трудоемка задача, защото въпреки че всички сме част от една група, има и доста специфики във всяка компания. Така или иначе преценихме, че това е важна стратегическа цел и в този компетентностен модел планираме да включим освен така чисто технически компетенции и поведенчески компетенции, които отчитаме като важни за успеха на компаниите ни.
Това е едната инициатива. На база нея ще тръгнат естествено развитието на по-подробни кариерни пътеки, така че колегите да имат много ясна представа какво очакваме от тях, за да продължат да растат кариерно при нас. Така, това е първата по-глобална инициатива. Втората е свързана с доразвиването на политиките за корпоративна социална отговорност, тъй като вярваме, че те са доста важни и че IT сектора изобщо в България би трябвало, тъй като има ресурса, да е един от секторите, които да бъдат добрия пример и катализатор на промени в такива социално значими каузи. Като специално за следващата година смятаме да фокусираме основно в тази посока усилия по посока екология, защита на правата на животните, което може би ще очуди някои хора, но за нас това също е важно, и даването на по-добър кариерен старт и развитие на младежи в неравностойно положение. Като не просто ще ги заложим като корпоративни цели да дадем едни пари за тези каузи, а също така искаме да включим активно и служителите си в тях. Пламена, имаш ли наблюдения как се промени ситуацията на IT пазара в последните години? Със сигурност имам наблюдение, тъй като последните 5 години прекарах в този сектор. Така ще изведа 5 критерия основни, по които има промяна в IT сектора. С първия от тях, който ще кажа, няма да изненадам абсолютно никой, сигурна съм, тъй като той е свързан с продължаващия темп на увеличаване на натиска за нови кадри в IT сектора. Чисто като анализ, когато погледнем защо това се случва, може да откроим две основни причини. От една страна, нови и нови компании чуждестранни отварят развойни центрове в България, което нормално увеличава натиска. От друга страна, причини може да се открият още в сферата на средното образование, тъй като, поне по мое мнение, математиката може би не се предоставя на вниманието на децата по един особено атрактивен и интерактивен начин. И за повечето от тях тя изглежда доста трудна и далечна. Нормално тук насетне към висшето образование не се насочват много младежи към техническите специалности. За съжаление, реалната ситуация към момента е, че няма на практика никаква конкуренция за влизане в специалностите, свързани с информационни технологии. Дори с изкарване на тройка се влиза в тях. Така че ситуацията е доста тегава за работодателите. По данни на Българската асоциация на софтуерните компании, дефицита на IT кадри за България за 2015 година ще бъде 22 000 човека, което е доста сериозна цифра. От друга страна, от всички вузове в страната с технически специалности излизат едва 3500 завършили колеги на година. Така виждате несъответствието между бройката. За качеството изобщо това е друга тема, по която Баском и други асоциации се опитват да съдействат и на държавата. Тази тема предпочитам да оставим на страна. Така или иначе, за да се отговори на нуждите на бизнеса, тази бройка от 3500 000 излизащи на година от университета младши специалисти трябва да се качи поне двойно. Какви са мерките в тази посока, които биха могли да се вземат? Поне както аз ги виждам нещата, те са свързани основно с популяризиране на техническите специалности още в средното образование, така че и по-доброто представяне на математиката, което би дало шанса на децата да се реализират в една сфера, която дава добро качество на живот, което е важно за България. От друга страна, самия бизнес не само се оплаква, но взима и доста самостоятелни мерки, за да се опита да подобри ситуацията, които са свързани с преквалификация на кадрите, което се случва, както знаете, чрез доста академии и обучителни организации. Това е първия фактор на промяна на IT пазара, все по-засилващия се темп на търсене на такива кадри. Втория фактор е, че всъщност все повече експатриати се назначават чужденци, идващи в България да работят в този сектор. Това специално държавата тук доста подпомогна сектора, като въведе тази процедура за синя карта, за високо квалифицирана заетост и улесни работодателите да наемат хора от други страни извън Европейския съюз в България за този сектор. Трети фактор, който може да откроим,
е това, че IT сектора продължава да нараства със все по-сериозен темп, като добавена стойност, като включване в брутния вътрешен продукт на страната ни. Общо взето, софтуерната индустрия нараства с около 10% на годишна база, което многократно надхвърля почти всички други сектори. И особено компаниите, които не правят чист аутсорсинг, а създават собствени продукти и ги позиционират на международния пазар, имат много висока добавена стойност и са много полезни за икономиката на България. Друг фактор, който е доста съществен, е, че изискванията на самите IT специалисти към работодателите се покачиха многократно в доста посоки. И ако преди години може да е било достатъчно да предлагаш най-така високите заплати, добри бонусни схеми, към днешна дата това категорично не е достатъчно. Хората в IT сектора все повече се интересуват от фактори като дали ще ми е интересно това, което ще работя, какви точно са проектите, какви са технологиите, искам ли аз да работя с тях, какви са моите колеги, има ли какво да науча от тях, дали те са готини дори. В смисъл, социалната среда като фактор става също все по-важна и изобщо така качват се още и още очакванията на IT специалистите и добрите работодатели в сектора се опитваме да отговорим и на тях. Така, петия фактор, върху който бих фокусирала вниманието, като променил се фактор в IT сектора и то в много положителна посока, е, че всъщност все по-лесно става намирането на ресурс за реализиране на добри, иновативни софтуерни идеи. Това се реализира основно по няколко оси. Първо, така наречените стартъп фондове, които финансират добри бизнес идеи, като Eleven Launch Hub. От друга страна, нещо, за което мисля, че сравнително доскоро не беше особено популярно в България, така наречените бизнес ангели, също така финансират добри идеи. Отделно и държавата чрез средства от европейските фондове също реализира подпомагането на такива идеи. Самите ние в Сирма също много се гордеем, че имаме бизнес инкубатор, в който заделяме средства не само за иновации вътре в групата, а също и за външни идеи, в които виждаме сериозен потенциал. А пък най-много се радваме, когато се умеем да подадем ръка на собствен служител и да му помогнем в прехода от служител към предприемач, за да реализира своя собствена идея. А какви промени настъпиха по отношение на политиките и разбиранията в областта на управлението на човешкия капитал в IT сектора? Една от промените е в сферата на подбора в сектора, въпреки че това е високотехнологичен сектор, все повече се разбира, че наличието на технологическа експертиза сама по себе си не е достатъчно условие за наемане на кадрите дори в този сектор. Това се предопределя от факта, че повечето задачи стават толкова мащабни, че няма как да дадеш на един IT специалист отделна задача и той да я прави сам за себе си. От тук насетне фокуса върху екипна работа, взаимодействие, комуникационни умения няма как да отпадне още на фаза подбор на тези кадри и все повече се фокусира върху концептуални умения, не конкретни технически, като аналитично мислене, умения за вземане на решения, а също така и меките умения, както споменах. Всичките тези фактори се обединяват и тогава се взима решение. Може би някои компании все още залагат основно на високата техническа експертиза, но по моето лично мнение това не е достатъчен единствен фактор, който да се включи при подбора. Така че първото нещо, което казах, е промяна в политиките по подбор. Другото нещо, което претърпя съществена промяна през последните години като политики е, че особено при най-добрите работодатели в сектора се осъзна с много голяма сила това, че не можеш просто да купиш хората за едни добри пари, че това не е достатъчно и че трябва много повече да акцентираш върху създаването и поддържането на една добра организационна култура, климат вътре в организацията, така че хората да се задържат в нея и да се чувстват добре. Трето нещо, което все повече набира сила и също се работи върху него в IT сектора, са политиките, които касаят баланса работа личен живот. Тъй като самата сфера е такава, която предполага нерутинна дейност,
напротив много креативност и мислене. Менталитета на изпълнителя, който разсъждава, че му се плаща за да седи от 9 до 5, със сигурност не работещ и някакси автоматично се изхвърля от сектора. Може би ще чуете още мениджъри в сектора, които ще ви кажат също, което аз ще кажа в момента, че особено за по-старши специалистите в екипите им, те не държат да са под на 8 часа на работа. Ако те свършат работата си за 6 часа и постигат резултатите, които се очаква, окей. Обикновено практиката е да им се дава работа и от тук насетне те сами да планират работата си и просто да стигат до крайния резултат. В срок. В срок и с необходимото качество. Общо взето, наистина в IT сектора се разчита много на автономност и не на такива критерии като работно време и затова политиките за гъвкавост на работното време така продължават да се дообогатяват и разширяват. И всъщност, може би това са трите основни неща, които смятам, че се работи като промяна на политиките в сектора. За мен не е тайна за никого, че в IT сектора работят едни от най-разглезените кадри. Както ти сама каза, възнаграждението и допълнителните придобивки вече еволюират, от вас се изисква все повече и повече като HR ръководители. Как виждаш промяната при кадрите? Очакванията реалистични ли са, тъй като пак отдавна знаем, че безработицата за сектора е 0 и даже минус. Да, минус. Съответно, пазара се превръща в пазар на кандидата все повече. Така, в тази посока с удоволствие мога да споделя наблюденията, които имам, особено през последната година и половина. Отчитам доста сериозна промяна в самите IT хора, особено в най-талантливите от тях. Това, което спомена, финансовите параметри, хигиенни фактори на мотивацията, като локация на офиса, каква е офис средата, все повече намаляват като важно за тях. Те са вече някаква даденост абсолютно. От тук насетне, чистия фокус върху тях се среща при все по-малко колеги в IT сектора, което мене като HR специалист ме радва. Колегите в сектора започват все повече да се интересуват от това доколко ще им е интересна работата, какви точно са проектите, какви са технологиите. Това от една страна. От друга страна ще има ли какво да научават? Талантливите хора в сектора искат постоянно да се развиват и да дърпат напред и се интересуват с какви специалисти ще работят. От трета страна се промениха до някъде, може би това и преди беше важно, но се засилва все повече, каква е социалната среда в една компания. Включително хората някакси искат в сектора да си стават приятели и да могат да се забавляват заедно. Това е важно за тях. Другите очаквания, които имат към компаниите в IT сектора, са свързани така с типа менеджмент, лидерство в компанията. Със сигурност това вече да си един добър технологичен лидер, да знаеш много само по себе си не е достатъчно за хората. Те очакват това да е съчетано така с добра социална и емоционална интелигентност и човека, който е пряк ръководител, да ги предразполага да се чувстват добре и спокойни на работното си място. Така че твърдият тип менеджмент, лидерство, съчетано само с техническа експертиза, особено при добрите работодатели, вече не е достатъчно по никакъв начин за служителите. Така, може би друга промяна в мотивиращите фактори при хората, която мен лично много като човек ме радва, е, че обръщат внимание на това доколко социално отговорно ангажирана е една компания, което, не знам, лично и в моята ценностна система е доста високо. И така хората се промениха и то за добро, вярвам, не смея да твърдя в сектора. Относно това дали са реалистични очакванията им, за да ти отговоря реално на въпроса, няма как да избягам от това да ти кажа зависи. На все повече колеги в сектора очакванията смея да твърдят, че стават реалистични, че те разбират, че схемата задържа два компонента и че преди да поискат трябва да покажат резултати. Тенденцията, която имаше преди 2 години,
хора без никакъв опит, така да си представят едни баснословни заплати стартови, на които да започнат, някакси подмира. Хората осъзнат, че трябва да покажат преди да поискат. От друга страна, естествено има и колеги, които така все още до някъде не преценяват реалистично уменията и знанията си към настоящия момент и така завишават исканията си към работодателите. Предполагам, че едно от големите затруднения за всеки HR менеджер е да защити резултатите от дейността си пред управляващите в компанията. Мога да си поделя личното ми мнение по въпроса и то е, че HR специалистите биха могли по-лесно да защитят мнението си, когато започнат повече да говорят на езика на бизнеса, в който работят. Когато освен чисто психологическите HR термините някакси заговорят и за финансови бизнес показатели. Особено когато става въпрос за разговори с топ менеджмента, изключително важно е HR специалиста да може кратко и ясно и точно да обясни какво иска, защо го иска и на каква цена ще се реализира която и да е инициатива. Така в някаква степен в пространството битува мнението, че повечето HR могат много да говорят и то много красиво, но общо взето да не казват много и да избягват конфликта на всяка една цена и да влизат много често в ролята на балансьори. Окей, до някъде нещата седят така, но лично според мен конфликта не трябва да се избягва на всяка една цена от HR специалистите, защото когато се управлява умело, той може да доведе до позитивни изходи, резултати, до подобряване на процеси, до иновации, които са особено така съществени за IT сектора. Особено когато става въпрос за IT, не за IT, за менеджери по управление на човешките ресурси, поне според мен те трябва да умеят да вземат едни по-твърди позиции, асертивно да защитават принципите си и възгледите си. Според мен тогава те биха получили до някъде повече уважение от топ менеджмента и биха седнали на стратегическата маса, когато се определят бизнес целите, плановете на една компания, а не просто биха влизали в ролята на изпълнители и така да действат на едно по-оперативно ниво. Според мен този преход е важно да се направят все повече специалисти в сферата на управлението по човешки ресурси. Да бъдат не само изпълнител на някаква промяна, да бъдат и нейн двигател, да са доста по-активни, което вече споменах как смятам, че би могло да се случи. От друга страна, вярвам, че колегите в HR сферата трябва да имат доста сериозно самочувствие. И не за друга, защото те се грижат за най-ценните ресурси, именно човешките ресурси в една компания, особено когато говорим за IT сектор, за икономика на знанието, където всичко се носи от индивидуалността, от човека. И когато ти отговаряш за това, ти трябва да имаш самочувствието и да си устояш позицията на стратегически партньор. Това е личното ми мнение. Пламена, да не можеш да споделиш примери за успешни добри практики в областта на човешките ресурси от живота на компанията? Сигурност като най-силната практика по управление на човешки ресурси в Сирма отчитам така създаването и поддържането дългогодишно на една изключително добра организационна култура, която е много неформална, с много къса дистанция на властта между служители и менеджмент. Буквално всеки един служител може да разговаря с най-високото ниво топ менеджмент, да ескалира, да дава идеи. Така че със сигурност тази организационна култура и това дългогодишно нейно запазване отчитам като най-добрата и успешна практика в рамките на Сирма. Друга успешна политика, върху която така ще спра вниманието на колегите, е програмата за придобиване на опции върху акции от служителите ни. Така по различни критерии, които са стаж, резултати от представянето на служителите, доколко те влизат в програмите за таланти в компанията за ключови служители. На част от служителите се предоставя възможността да придобият, след отговаряне на тези критерии, които споменах, акции в компанията. И то важи за всичките 14 компании в рамките на групата и вече има така едно сериозно ниво от служители, които дори са упражнили правото си и са закупили акции, което отчитаме като успешна практика. Това са наши дългогодишни служители, които стават още по-ангажирани с бизнес резултатите на Сирма, което всеки един работодател отчита като успешна практика.
Друга успешна практика в рамките на холдинга, която отчитам, е политиките ни по подбор. Така, различаваме се, може би до някъде от повечето компании в тази посока. От гледна точка на това, че не действаме или действаме като последна стъпка с директен хедхантинг в социалните мрежи, която е една много честа практика за IT сектора. За 6 месеца, в които съм в компанията, не сме използвали нито веднъж тази практика, с което се гордея, въпреки конкурентния пазар. И мога да го обясня с няколко фактора. На първо място, ако трябва да бъда съвсем искрена, разговаряйки с повечето колеги IT-та, те в някаква степен възприемат вече с лека досада тези постоянни атаки в социалните мрежи, което показва, че тази практика до някъде може би е изчерпана, въпреки че все още толкова силно се използва. На второ място, самия имидж, работодателска марка на фирма ни помага да не се налага да прибягваме до този метод, тъй като поради този имидж първо кандидатстват значително по-проактивно към нас външни хора. Освен това, самите ни служители, така отчитайки фирма като добро място за работа, препоръчват свои познати приятели. Смея да твърдя, че референтната ни програма работи на едно доста сериозно ниво в рамките на целия холдинг. И така имиджа ни на добър работодател се верифицира и с получаването за втори път на приз за най-добър работодател в IT сектора от една от компаниите ни, а именно Sirma Business Consulting. По мен аз изключително много ти благодаря за това интервю. Убедена съм, че много интересни неща ще научат от него и хората, които работят в сектора, и колегите от HR менеджмента, както и самите ръководители, защото примерно тази практика, свързана с изкупуване на акции, не е особено широко застъпена в българските компании. И се надявам всеки да си извлече някаква поука, някакъв извод от всичко това, което разказа днес. И искам да ти пожелая здраве и много успехи, тъй като все още си Благодаря. На 6-ти месец в компанията. Благодаря. Както за поканата, така и за хубавите пожелания. Надявам се разговора ни да е бил така полезен и всеки да може да вземе нещо за себе си, чисто практически. И благодаря още веднъж.